да, не. Аз не знам как се пише на английски. Аз даже не знам думата, не. Не мога ки... Ки... Ема аз не знам как е. Аз ами научи са! Чейн ли? Свърши вече. Не го пишете! Сега заключи. Беше ми на езика, мамка му. Даве, даве. Тихо му кажи това. Ама аз го казах, ама да се чуя дали то... Така. Огурата сме. Никой не позна, пак имаме една точка. Тъпай. Всички събирам. Да. Опа. Дай да се пише Таро. Не. Ай, ай, ай. Дали е това? Да, това. Ей, колко е красиво. Прилагателно ли? Не, съществително. Ма вече нарисува ли го? А, да. Сетих се. Просто нарисувай планините. Ема ти накрая чам нарисувай. Да. Се чудим кое. Добре. Така. О, доволно слънце изглежда. Много. Напужено. Добре. Айде. 3-3-4-3, гати точките. Средностатистическа къща, да кажем българска. Значи не е българска тогава. Що да не. Така. Така, куминя да направим. А, ето къши. Отзад няма се вижда, така някакъв кумин. Добре. Вижте на то да и тук ще нарисуваме едно нещо. Оп. Ся. Ка. Какко? Май няма повече. Оп. Как оцелих думата, не знам. Е, лесно е. Аре, Ванка, ти от първи стана последен. Банана? Ооо. Веднага, веднага. А. О, what the fuck? Даде, ама... Чакай малко, задница има ли? И предница. А, тото и... Аха, ясно, че... А, това ми шамара, виж как си сложил. А, не, бе, ето, ето го е. Ето го, да, той е всъщност, да, ето го. Познах тя, който е. Лесно е. Можеш. Драйвър нещо, ама... Що? Аз не съм виждал такова такси, бе. Ти не си виждал такси, да? Не съм виждал, бе. Жоти таксита, не си ли виждал? Не. Аз съм далтонист. Значи, какви ги виждаш? Зелени? Розови. А-а-а. О, това е... Той 100%. Имам идея. Това е най-хубавото нещо, което съм просил за сега. Може ли награда? Това е нещо химическо. Да, макар ни го моем. Оу, ея! Чакай, чакай! Hey. Нещо за аларма, часовник, нещо... Ама... Будилник! Това е будилник. И как е? Таймбомб! О, боже! Бах ти будилника, бе! Ай, какво значи слабиш го странта от тирикът гръмни, ай не става и за работа. Забужда хвърт. О, тъжин, как ще го нарисам това нещо? Не, прикопира нещо. Принтскрин го сме направо. Зелено ли? Да. Дай, Джокер и... Е, примерно тук има... Е, малко водичка. Значи, е така. Е така. Тя ръка? Не, чакай. А, той е, а. И... А, прилагателно ли? А. Съществително? Не. Yes. А, ти го е. Малко на друго прилича, ама... But is it big enough? Стана.
Ям пъм! Толкова лесно. Батман крокодила? Аз трябва да ставам. Значи толкова. Еми, ви продължайте. Роса, ако иска да записаме? Е, може малко още да. Че аз съм нов. А, още не играм. Добре. Ай. Последно обаче. Не, защо бе? Защо бе? После ще режеш ли? Ми, да. Ти ли записваш? Я записам. Ванката ще трябва да коментира да качва. Уху! Ванка излезе ли? Да. В скайпа. Избяга. Той. Направо кипа. Ай. Югио. Югио, я. Три крака стигат ли? Ари, четли. Не съм на ня. Не, не, не. Опа, чай, едно кръкчето ме муса. Който с Лариум пига. Сега, така, едно кръкче тук. И... Как е стола? Аха. Чакаме. Така. И... Не усеждат краката под масата. О, правим свирка ли копе? Това прича. Че от дома някакъв човек. Това човек се. Значи ето и тук те. И тук те са в някакъв стая, ма. Модър съм както върт. Ето и на тази женката, ето и кръкчето. Оф, мале! На ти женката, не кръкче на глас. Аж как? Ни беше много кристална, ама... Все пак. Това е коновете. А, то съм го виждал някъде. Аз тук мен рисунка на ванката, са не го рисун. А, то има името ли? Думи. Някакъв бирд гай. Maybe. Той точилка ли му и на главата? И палачинка завита на норло. Не. Пикасо! Май някакъв художник. Той е Ути Банчаров, бе! Да, бе? Да, впечатлен! Без да сказвам съм. Така ще се казва епизода. Ути Банчаров. Бъчвата. Факел, какво е ти, бе? Фейшъл. Ооо, мустаци, продай ли само какво беше то? Фейшъл хер е така коса. Коса. Каква коса, бе? Полицията. А, той ли? Или... Е коса полицията. Като ти пани Бритония отпред ли? Да. Ами то коса, или баки, или мустат с брада, или... Да, бе, брада, facial hair си е така коса на полицето. Под очите ти ме. Да. Е, не. Миглите ти. Да, а не, че... А, да, като ли смят, като мигли, че... Пен, той край... Знали ли сте? Ма как беше? Ма как е той? Как не... Аз глупо написах. Златна пръчка. О, манерите, бе. Ама какво? Yes. Голф какво? Ари, за че... Голф пинес. Е, бре. Е, но... Клуб! Голф клуб. А па иначе сочи пръчката. Бебе? После не сочи къщата. Добре. Така. Сега. Пише. Пише кондио. Кондио. Тъс ще... Затвор. Баба Стевка. Както да си, няма че не га върли. Ча така, ръчички дайте ни. И ще се смема, трябва гледаш него. Този не е бил, защо си не си научите?
Какво? Какво правят тези? Това е от прототайп. Горсон табела. Това е от прототайп. Виж как го гледам. Ари, че... What is love? Той няма косаед. Това е от прототайп, да. Това е лесно. Лесно. Как се запълва? Да, тъкаш там скрол нагоре и ти излиза по-дебил. Не, аз искам да запълня, например, той. Фак. А цял, на един път няма, тъкаш скрола и ще да става ти дебел. Още един път, знам, не толкова си. Запълвай по-бързо, че не знам кое. Е, който и ся, бе? Жокер? Не. Посочи тогава нещо и кажи, предател със... Червено със синьо. Той иска да победи, затова не го каза. Не хапч, някакво хапч имаш такива при... Пен. Пенсил пен. Гумичка! Майка! А те ли ги разправиха при... Буто. Ай, познал го е, познал. Аз ли? Това си втората дума, е точно той трябва. Не, не. Има ли ръце нещо? Да, ай, вътъв. Прилича на жаба. Не. Да, които думи. Той е мъж. Той е мъж, да, бе. Какво да прави? Какво да прави? Ай, ай, ай! Така, майко! Ще език има този. Ай, чакай, тя не... Някаква гигантка и той е стегнал малкия. Тя е... А, лесно беше, да. Много. Такова ми ли още не? Не знам. Става ли много време? Тони? Ко? Стана ли много време? Не стана 5:30. Какво 5:30? Ами стана... Ей, 45 минути! Е, ти се разгледна няколко. Ще имаш много да обработваш. На 3 епизода. А, аз ще ги му правя за 1 час. 3 епизода. Ами, това... Два пъти... Не ви ли се играе на Uno? Кото се играе? Uno. Uno 2, стрес. Аз не знам как сега. В този сайт е. Много яко, ще го пробвате, ако искаш. Ако искате. Той има много игри. Има, да, не знам дали са нови. Моя игра има билярд. А, тук ли е? Омага попане. Що? А? А. Да, в Омага попа има яки игри, между другото. А? С Uno е много добра. Uno. Uno, Uno. Аз имам хубави карти, не знам как се играе обаче. Е, супер лесна. Muffins, Humps, Rock. Мисли за... Чакай. Вана. В той вода има ли? Има. И аз мисля, че... А, дека, що е толкова с дълга тази дума? Щото е яка. Мяу. Уху! Но съживявам. Аааа, как беш това е? Е, кажи го. Там уна спръчка. Сърфист. Fuck you! Е. Рос банът се. Банът. Е, не мога. Рос е банът. Не мога. Аз ще го че е. Аз не го знам къде се пише. Е, кажи, аз ще го... Сърф мастър. Някакъв професионален нещо стал ли? Аз го нарисувах, няма. Рос читна. Сега ще го баним. Сърфборд. А сериозно ни познахте ли? Да, бе. О. Да записам ли аз още или... Не.